Ново дарение за добричлище направи местният родолюбец Йордан Апостолов. На 5 ноември войнишка задушница той ще подари на регионалният исторически музей в града офицерска Сабя, образец 1905 г. принадлежала на полковник Константин Гладичев, командир на 36-ти пехотен козлодойски полк по време на Добричката епопея през Първата световна война. Съединението по нас е тежки загуби в жестоките сражения по отбраната на града срещу превъзхождащият противник, съставен от румънски, руски и сърбо-харватски части полковник Гладичев е ранен в боевете. Сабът е открита от членове на Добричкия клон на Националното дружество Традиция, които са проучили нейната автентичност, а Йордан Апостолов е осигурил средствата, ценният артефакт да бъде откупен, за да може да стане част от експозицията на музея и да бъде достояние за всички родолюбиви българи. Предприемачът е известен с патриотичната си дейност и даренията, които извършва към различни културни институции в Добрич. Той е сред хората, изградили паметника на генерал Иван Колева в града, а в последствие с собствени средства. Заплати и създаването на музикално-поетично произведение по оригинални стихове, посветено на добричката Епопея. От регионалният исторически музей припомнят, че на 5 ноември ще се проведе траурно шествие до мемориалният комплекс Военно гробище, като от 11 часа ще бъде отслужена панахида за падналите за родината герой.